Браво, скъпи приятели! Страхотни сте! А сега едно банки на Баро, сине мами, но още веднъж една моя авторска песен по мой текст. Специално за всички вас. Аранжимент е на Иван Йосифов. Който може да танцува банки на Баро, Копаница, да заповяда. Голямо уважение и благодарност и към Боряна Василева за това, че дойде и ни весели продължение на един час и така достави удоволствие на всички вас с нейните изпълнения. Благодаря от сърце, да бъде жива и здрава и пожелавам много успехи.